отличиха огнеборци от Враца в навечерието на професионалния празник на служителите на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Те бяха наградени за постигнати високи резултати, проявена инициативност и професионализъм при изпълнение на служебните задължения. Началникът на пожарната служба в Мездра, главен инспектор Васил Иванов, получи отличие от министра на вътрешните работи, почетен знак на МВР трета степен. А с писмена похвала от директора на пожарната служба във Враца бе отличен инспектор Тихомир Тончев от сектор пожарогасителна и спасителна дейност, както и още 25 младши експерти и инспектори от районните служби във Враца, Мездра, Бяла Слатина, Козлодуй и Яец Козлодуй. Професионалният празник на пожарникарите се чества официално на 14 септември от 1995 година с решение на Министерски съвет на Република България. Но историята на празника започва още по-рано, припомни комисар Кирил Василев. През далечната 1905 година по инициатива на пожарните командири Иван Генков и Найден Николов от Пазарджик, Тодор Боев от Асеновград и Руси Кожухаров от Бургас е бил свикан първият пожарникарски събор в град София. При откриването му са присъствали 17 пожарни командири и 10 любители на пожарното дело. На този събор с абсолютно болшинство е било прието предложение да се основе пожарникарско дружество в България. С две думи, това е началото на организираното движение за пожарна охрана на територията на Република България. До тогава то се развивало, така да се каже, по места, кой както е можел и както местната власт тогава съответно е взимала решение за развитието му. И затова на 14 септември, като ден, в който е сложено началото на пожарникарското дружество, е бил обявен от първия събор за годишен празник. За съжаление, датата 14 септември през годините е била почти забравена. Въпреки това, след много години е справедливо възстановена. Комисар Василев изказа благодарности на наградените за показаните качества и им пожела водещата оценка да бъде тази на гражданите. Да се връщат след дежурствата в къщи, удовлетворени от свършената работа. Освен това искам да благодаря и на един друг сектор, който сега тук е сред нас, сектор административен. Техният труд е така невидим сред обществото и може би и неоценен от нас, но благодарение на техните усилия нашата система така функционира. Благодаря на целия колектив да продължаваме така напред и нека оценката на гражданите да бъде за вас водещата. До края на седмицата са организирани редица инициативи на пожарните служби в цялата страна. Ще се проведат демонстративни мероприятия за гасене на пожар пред децата от детските градини и ще бъде проигран плана за евакуация с персонала и децата. Ще има още демонстрация за изваждане на пострадал и рязане на автомобил. Състезателни дисциплини и извършване на евакуация при пожар ще демонстрират младежкия противопожарен отряд на основно училище Никола Вапцаров, село Селановци.